Как се казва кучето? Стига! Обратно! Значи ще галим кучето. Този кучето брат. Госпожата. Стига, бе! Аз си дадох място, като не знаеш. Аз Моника бях. Нямаш да помниш. А я бити моето черно. А я бити тук, бе. Я бити тук. Пипана. Стоп! Let's go! Беки, ти ли бе? Беки, аз съм за теб. Не ти бе! Пани! Пани! Хайде отзад! Яван да бе! Да дойдете! Това не те разбрам, защото много да бе. Колона! След това мръдим, аз съм за това. А това? Моето уличко, да не е страшно къде си. Обърнете се с лице един към друг. Лице един към друг. Към честно. Добре, свали чампа. Обърнете се. Страхте от кучето. Аз искам. Дайте го на мене. Моля. Тихо! Стига ти. Ръцете настрани. Айде, тихо! Тихо! Хванах
Хванаха те! Марш, поста! Взема да изпият истински върхите си. Те намират, бе! Влизайте! Атака, бе! Напреде! Ей! Това беше и за нещо. Ей! Чебе, тихо! Трета кора са нака. И тук видяхте. Давидо, чество! Дени, трябва тия хлопки ги спорвам някой ден. Да, бе. Дай на камерата, за клипчето. Хлопки трябва да ги спорвам някой ден срещу тебе. Да. Само да кажа. Ходиш ли? Това беше Лиана. Хора, сега ще видите кучето. Адем, дай едно здрасти, бе. Здрасти. Искам пак да видя кучето. Да? Няма да. И хора. Хапа някой връбнец. Айде, всички в класните стаи. Айде. Сори, хора, то клип. Затова, чао.